Писателят Милен Русков спечели наградата Канети за белетристика. В раздел драматургия бяха отличени Георги Тенев и Иван Добчев за пиесата «Завръщане в Витенберг», създадена от тях във форма на съавторство. Тенев е писателят, а Добчев – режисьорът. Преди четвърт век имах доста неприятности заради Русе, тъй като подписах декларация против обгазяването. Сега градът ми се отплаща многократно заради някогашните проблеми, сподели след приемането на наградата Георги Тенев. За участие в тази годишното издание на Националния литературен конкурс Елиас Канети 2013 бяха представени 34 белетристични творби и 5 пиеси. Комисия с председател професор Милена Кирова номинира общо 10 произведения и определи носителите на авторитетния литературен приз.